Господин Банов, след не особено убедителният есенен дял на първенството, ще се умее ли Несебър да се стабилизира, защо не, и да се придвижи доста напред в класирането, същевременно и да утвърди младите в отбора? Ами първо да си пожелаем за новата година, да сме живи и здрави. И от днеска почваме подготовката и целта на втория полусезон е да се утвърдим, да играем така, както заиграхме на края на сезона и, както казахте, да минем по-напред в класирането. В същото време да обигаваме моите момчета още повече, да покажат това, което могат и да развият качеството си и потенциала. Сътресенията след отпадането от втора лига бяха неизбежни, но разбраха ли момчетата, че само с много труд и усилия в тренировките ще постигнат това, което вие изисквате като наставник? Да, мисля, че го разбраха. Мисля, че го показаха в втория дял от първия полусезон с игрите, които направиха, с победите, които извоюваха. До шестия кръг ние имахме две точки, а пък накрая на полусезона завършихме с отбор, който на превъзхожда с 10-11 точки и сме пред тях. Мисля, че втория полусезон от към класиране, от точков актив и победи ще сме още по-добре. Запазва ли в основни линии състава отбора от есента? Напуснаха на двама състезатели, Гроздан Иванов и Станимир Баев, но като цяло ядрото е едно и също, на което ще разчитаме и през втория сезон. Привлякахме някои нови млади състезатели с качества, които ще видим дали те ще ги реализират и ще покажат дали имат място в нашия отбор. Може ли да разкриете кои са новите попълнения? За сега Стоян Вълчев, бивш състезател на Несебър, след контуза се беше отказал, се завръща. Димитър Кръстев също наш футболист. Георги Тенев от отбора на Карнобат, но те първа да докажат, че имат място в нашия отбор. Мислите ли, че само с млади ще може да изпълните целите, които сте си поставили? Мисля, че да. Защо не? Виждаме, че в футбола вече все по-млади, по-възрастна граница, все повече пада, които заиграват в мъжкия отбор в световен мащаб. Защо да не се опитаме и ние с млади отбори, с млад отбор да постигнем добри резултати? Все пак да очакваме ли още нови попълнения, в частност някои опитни състезатели? Селекцията е отворена на този етап и ако преценим, че някой може да ни свърши работа, ще гледаме да го привлечем в нашия отбор. Подготовката, разбираме, ще премине изцяло тук, при домашни условия. Предвидели сте необходимият брой контроли? Да, мисля, че условията на местно ниво позволяват да направим една пълноценна подготовка с всички условия за и време, и теряние за една добра и пълноценна подготовка.